Бе, махай се! Хора, уморих се вече да махам тая болечка. Беше там на този лук. И аз сега питам да махна и се карам, да се разкарам тук, защото ние тук караме. Айде, къшка. И ще стане по-трудно, не пръждате с газа. Тръгни. Айде, бе! Ето хора, тя върви. Тръгвай. Айде, виж, почти стигнахме. Айде, върви. Тръгвай. Айде, тръгвай. Нали я виждате къде е? Може ли да тръгнеш? Хора, май ще трябва да се вземе пръчка от някъде. Тръгна. Ще шумим. Когато шумим, тя върви. Чакай, айде. Дани, чакай, че снимам. Айде, махай се. Махни! Айде, къшка. Айде, бе! Движи се. И уи! Айде! Уи! Айде, уи! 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 Виж, там е прага, виж къде си. Айде, още малко и ти остава. Тръгвай. Айде! Айде, махай се, бе! Айде, тръгвай, малко още! Айде! Че ми атакуваше кумата? Хората, аз... Айде, слизай. Слизай, няма да си на оградата. Слизай! Слизай от оградата, няма да си на оградата, няма да седиш на оградата. От бода ще ходиш. Айде! Оф, мале, много е трудно да махнеш тъпата болечка. Тръгвай! Айде! Върви. Почти я разкарах. Тръгвай! Наистина, аз го правя от милост, да не те смачкам с гумата. Айде, бе! Върви! Нужно ли да ти докоснам краката да тръгнеш? Айде! Ще шума тогава. Айде! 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 Добре, хора, няма да стане. Елате, ще потърсим пръчка. Ето тук май виждаме една. Ще вземем тази пръчка. Ето тук има една. И тук. Ето тази перфектна. Сега с нея ще атакуваме тъпата болечка. Ето така. Защо има охрови по пръчката буквално? Почва сега. Айде, бе, не става тази пръчка, много зле. Друга пръчка ми трябва. То няма други пръчки. Тази каква е? Ще взема тази, бе. Тя е и дългичка. Добре, хора, ето пръчката, която имаме. Сега отиваме да атакуваме богомолката с пръчката. Вече, защото не мога. Ако трябва да се качи на пръчката, къде си, бе, тъпчо? Айде, качвай се. Айде. Хора, богомолката е на пръчката, буквално. Е там отпред. Ако нещо не снимам това... Абе, спри, бе! Качи се. Качи се. Сега ти ще си първата богомолка. Ще се халиш на твоите приятелки, че си се качила върху кола. Айде. Слизай. Добре, не искаш да си на тази кола. Искаш и тогава вътре в двигателя на един бус. Ето тук. Я виж по-хубаво. Айде, тук ще си. Айде, бе. Слезни просто. Добре, няма да стане. Ето, вижте как богомолката виси. Ето, бе, човек, хвани се. Много те обичкам, ама... Хвана ли се? Добре, хора, богомолката ходи в момента.
От моя милост тук ти остана една пръчка да се катериш, ако трябва да излезеш. Добре, хора. Свършихме с блокът. Вече може да си караме нормално.